Здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Продължаваме на живо от Техническия университет в Габрово с днешната дискусия, посветена на взаимодействието между бизнеса и висшето образование, озаглавена "Парите следва студента за или против", част от кампанията на телевизия Европа и Институт за дясна политика. В първите части поговорихме за проблемите на образованието, за взаимодействието между бизнеса и висшето образование, за ролята на държавата. Говорих си за ролята на държавата. Несъмнено се сблъскваме с манталитета, за който стана дума в началото на днешната кръгла маса, а именно нека си намеря нещо държавно, може би малко по-зле платено, но пък сигурно нещо, където ще мога да работя и да живея спокойно, може би без да си давам толкова зор, и да предвидя бъдещето си на едно прилично средно ниво, бъдеще, за което грижата ще имат данъкоплатците, независимо от моите резултати, аз в края на месеца ще си взема заплатата и всичко ще продължи спокойно и уравновесено. Така ли е всъщност обаче и каква е ситуацията в държавния сектор на търговски дружества и предприятията, които според мен противно на всяка логика продължават да съществуват и до ден днешен? Това е тема, по която сериозни проучвания и публикации преди време публикува моя колега от Института за дясна политика, господин Николай Ценков, така че давам думата сега да ни запознае с картината в държавния сектор, за да се върнем след него в реалния. Защо реалния се казва реален, а държавния се казва държавен, ще ви стане ясно в следващите минути. Благодаря, господин Харизанов. Добър вечер и от мен. Моите думи ще са насочени предимно към младите хора в тази зала, не защото искам да набрегвам останалата част от нашата аудитория или за да уплътня клишето, че те са бъдещето, а защото именно младите хора имат една идея, по-висока склонност да рискуват, което се явява този противовес, за който в началото господин Харизанов каза. Това отвращение от загубата, тази естествена склонност към сигурното, ефекта от притежанието, което много често намира реализация. Хората търсят спасение в тази фикция, по силата на която всеки се опитва да живее за сметка на другия, или, както ние я наричаме, държавата. Наистина да видим каква е ситуацията в държавата. Представете си, че вие разполагате с портфел от акции в стотици предприятия, в стотици дружества, без да планирате приходи. От време на време сменяте управителите на приятелски принцип, като закъсате за пари, търсите някакъв дивиденд. И всъщност, какво описах аз, какъв сте вие? Неук израсъл в бедност човек, който случайно е наследил семейно богатство? Не, вие сте българска държава и продължавате да губите стотици милиони абсолютно всеки един ден. Какво говорят числата? Има няколко стотин търговски дружества с държавно участие, но ще се спра само на тези, в които държавата е 100% собственик на капитала. Те са около 250. Като от тези 250, едва около 30%, по-точно 90 на брой от тях, поддържат минимална печалба. Минимална печалба, знаете ли защо поддържат? Не защото ако са на загуба, няма да могат да взимат бонуси въпросните хора, които са назначени там по приятелски принцип. 90 са на печалба и печалбата варира в диапазона от 1000 до 5000, 10 000 лева. Нещо от сорта. За сметка на това, знаете ли колко са техните дългове? 9 милиарда лева. 9 милиарда, за да си го представиме като процентно съотношение от това, което произвеждаме, са около 10% от брутния вътрешен продукт на страната. Това е съвкупността от всички сделки на стоки, услуги, инвестиции. 10% от всичко, което ние произвеждаме или вкараме в държавата, отива като дълг, който е генериран от въпросните държавни дружества. Десетки и стотици са тези, които са в ликвидация. И те са в ликвидация от години наред. Представете си да ликвидираш нещо 10 години. Само по себе си е противоречи на всякаква естествена и стопанска логика. И за да приключа, понеже ние обичаме да правим референции към други държави, да се съпоставяме, нали, къде сме ние, ще ви дам малко статистика за броя на държавните дружества в другите държави, с които ние се опитваме да се мерим. Да речем, в Италия, държава известна с разточителното харчене на публични средства, те са едва 25. В Германия са 37,
В Дания са 27, Испания 40, Норвегия 26 и така можем да продължим още много. След като е толкова малка диференциацията между южните държави, известни с широките си пръсти, и северните, и в Испания има общо 40 държавни дружества, ние си позволяваме лукса да поддържаме над 250 и няколко стотин, които от години са в ликвидация. Между другото, важно е да се уточни за вас и за зрителите на телевизия Европа, че това, че едно държавно дружество е в ликвидация, не значи, че ние всички сме приключили с това да даваме пари за него. Не, няма такова нещо. Там има назначени синдици, ликвидатори, то често плаща за скъпа охрана, продължава да плаща режими на своите офиси, на своите халета, дворове, недвижима собственост и така нататък. Така че това, че господин Ценков казва, че няколко стотин дружества са в ликвидация, това не значи, че ние не продължаваме всеки божи ден да плащаме сметката и за това, освен всички останали сметки, които така или иначе сме се съгласили да плащаме като граждани на държавата. Какво може да се подобри при сегашните условия, при положение, че макрорамката е такава и на държавния бюджет, и на сектор висше образование, и конкретно на ръководеното от вас висше учебно заведение. Професор Иванов. Да, благодаря. Първо, една закачка за дълговите. Искам да кажа, че има университети, които също са с задължение, които те по смъртно не биха могли да ги платят. А за да разведрим обстановката. Да, нашия университет няма никакви дългови, но трудно образование двата края. По отношение какво трябва да направим в сегашната обстановка? Ами, без пари малко неща могат да се направят, но да кажем какво правим. Първо, както вие казахте, вие сте завършили средно образование, нали, по специалността, която сте продължили след това да се развивате. Същото и при мене. Аз съм завършил механо техникум, инженер съм, по душе образование, както се казва, и сигурно така ще бъде, докато съм жив. Но аз не можах да възпитам моите двама сина да станат инженери. Те тръгнаха по пътя да разпределят парите. И затова основният проблем, който стои, е да отключим в младите хора желанието за техника. И това нещо, една съвместна инициатива с община Габрово, ние в този център за работа деца се намесваме Техническия университет Габрово и Политехническата гимназия и правим Технически център за работа с деца. Създаваме около 10-12 кръжока, това почва от тази година, започва, и там искаме да привлечем децата, да отключим тяхното желание за техника. Който има желание, той ще дойде. Ние сме пораснали в радиоколовете, в станциите за младите техници, в различните кръжочни форми и така, докато сме станали инженери. Какво прави университета? Ние, освен че хармонизираме учебните програми с изискванията на бизнеса, започнахме един нов модел на обучение. Това е бизнес-ориентирано обучение. Какво представлява това бизнес-ориентирано обучение? Искаме да приобщим нашите студенти към бизнеса. Всяка една практика, която трябва да се направи, тя да бъде в бизнеса. Нали? Още от самото начало студентите, аз често се шегувам и казвам, той завършва за инженер, не виждал портал на предприятия. Те да влезат. Бизнеса създава качество като дисциплина, нали? Като мотивация и така нататък. След това привличаме бизнеса, специалисти от бизнеса да водят занятия при нас, особено в магистърските програми. Използваме техниката на бизнеса. Искаме част от практическите занятия да ги направим в средата на бизнеса. И в крайна сметка, всеки един студент, отивайки в бизнеса, той там да направи дипломната работа. Но не да притика дипломната работа, а да реши един инженерен проблем за самата фирма. По този начин фирмата може да оцени този човек става ли за инженер, не става ли, да му предложи работа. И аз съм убеден, че в сегашния глад, който има за инженери, те ще му предложат работа, стига да се справи добре. Длъжници сме на бизнеса, защото не всички, които завършват, стават директно да влезат в бизнес. Но трябва да се знае и друго. Инженерното образование е една култура. Не може специалист, завършил нашия вуз и навсякъде да стане още на първия ден. Във всяка една фирма, във всяка една бизнес среда
има период на адаптация. Всеки трябва да се научи нещо, всеки трябва да приеме тези неща. И с дамата, която е от Ямбо, искам да подскажа, че вашия управител, собственик, ръководител и така нататък, мисля, че е наш възпитаник на Техническия университет Габрово. И има много свестни инженери, които завършат. Има и такива, които са минали по най-малкото съпротивление, нали, и са стигнали до диплома, но разчитайте, че повечето от тях са с добра подготовка. Между другото, говорейки за бъдещето, един от големите притеснения на съвременните икономисти и на хората, които се занимават с управление на човешкия фактор, е проблема с изчезващите професии. В това отношение, знаете, все по-често ставаме свидетели, например, и как пратки се разнасят от роботи, как къщи се почистят от роботи, как сандвичи се продават от роботи, как куриери ще стават роботи, как роботи ще управляват колите ни съвсем скоро, но пък в случая единствените, които не трябва да се притесняват, са инженерите, защото някой трябва да произведе роботите. Господин Келешев, в края на първото си изказване вие казахте, че оставяте за по-късно един от основните проблеми ми. Нека го чуем. Един от основните проблеми, той беше коментиран вече и от господин Велев, и от ректора професор Йорионов, но искам да го посоча още веднъж. Ако в областта на средното образование имаше изучаван опит в Швейцария и в други страни, неговото развитие, какви професии да се изучават, каква да бъде мрежата и така нататък, трябва да зависят от местните власти, за да може да се осигурят потребностите на бизнеса на самата територия. И след като кметовете отговарят за развитието на едно населено место, те трябва да отговарят и за подготовката на кадрите. И това, което предвижда новия екип на Министерството в промяната на закона за професионалното образование, е именно тези въпроси да се решават. Коя специалност е излишна, коя професия е ненужна, да се решават на место от самите кметове с активно участие на бизнес. Защото иначе не могат да се решават на национално ниво. Там ако се опита да се намали държавния прием в една езикова паралелка, ще реагират кмет, народен представител, протестъри и така нататък, и ще стане невъзможно. Тоест, отдолу трябва да се регулира този въпрос. Но що се касае до висше образование, тук едно ти изцяло трябва да се пише от държавата. Сега, господин Харизанов, заместник ректори по учебната част на техническите училища, на вузовете, техническите вузове, декани на машиностроителните факултети, заместник декани от октомври месец тръгват като Диоген и обикалят села и паланки, да могат да агитират завършващи средно образование следващата година да запишат при тях. Голяма част от хората, които постъпват в висшите технически училища, са тези, които не са отишли в други добре звучащи професии и вузове, и едва ли не тук идват болшинството от хората, завършили средно образование 2,5. Не, че нема добри студенти, не, че нема добри ученици, но общо взето обстановката като цяло е такава. Аз контактувам с преподаватели и ръководство от други технически вузове. Всеобща болест. И то не може да бъде иначе. 10-20 хиляди повече прием, отколкото завършват. Как да стане? Как да отиват като квалифицирани кадри да работят в предприятията, как да учат и колко да учат. Говорим за пазар. То би било добре да има пазар между висшите училища. Но ако този пазар е насочен към това да привлекат завършваш, за да получи една добра квалификация и подготовка при тях и след това да има една добра реализация в живота. А в случая тази конкуренция опира до това. Ела при нас да получиш диплома. Едва ли не. Аз не знам колко са тия студенти в страната като цяло, които всеки ден ходят на лекции, от време на време отсъстват, независимо от техните знания, накрая да не завършат. Тоест,
парите следват студента, принуждава самите преподаватели и ръководства на ВУЗ да правят всичко възможно да държат студентите. Сега в средното професионално образование гледам, новия министър се опита да промени системата на делегираните бюджети. Дай Боже това да стане и за висши технически училища. Аз не знам дали има някъде населено место с население над 30 000 души, примерно казвам, може да е 35, където кмета, народния представител и народните представители от съответния регион, власти имеющи от този регион, да не правят всичко възможно при тях да се разкрие някакъв вуз. У нас 51 вуза, погледнете колко са изнесени обучения, колко са филиали, колко са факултети. Трябва да се сложи ред и това трябва да стане именно от държавата, тъй като самия прием предопределя по-нататък и качеството на самото обучение. Я приключвам с това. Далече съм от мисълта, че в предприятията всички ръководства прегръщат идеята да бъдат изцяло полезни и на вузове, и на самите млади хора, които отиват при тях да могат по-добре да навлезат и по-бързо да се утвърдат. Полагат се усилия, необходими са по-нататъчни мерки от двете страни, но това е проблем, който регулиране приема и броя на висшите училища трябва да се регулира от държавата, давайки си сметка, че това не е, може да стане едно с един подпис, че е необходимо време, но ако не се тръгне към това, ще продължаваме да готим и в средното образование добре подготвени деца, една част от тях, във висшето добре подготвени една част от тях, болшинството от тях ще се реализират в чужбина и ние ще продължаваме да се превръщаме в един на периферен европейски санджак. Извинявам се, за да може да е много остър, но това са наистина проблеми, по които държавата тук няма свят. Независимо от това, кое правителство е избрано, трябва да има една политика, която се следва непрекъснато. Благодаря за вниманието. И аз ви благодаря, тъй като началото на вашето второ изказване беше насочено към местната власт. Господин Кунев, ако приемем, че изборът на специалности в голяма степен е продиктуван от семейството и той е манталитетен, какво е, как да кажа, наследството и психологията, които в годините са се изградили във българските семейства, във българските кандидат студенти и как може местната власт да играе роля в този процес, както иска от нея, да речем, председателя на Браншовата камера? Аз мисля, че задачата е много сериозна, защото поговорката «Учи мамо да не работиш» сякаш днес работи по-добре, отколкото когато е създадена. Факт е, много ученици искат да учат нещо, което директно да им осигури ръководна длъжност някъде за предпочитане в офис. Това трябва да бъде изкоренено и то, пак казвам, не на сила, а чрез демонстриране на другия модел. Модела на техника, който живее достатъчно добре, разполага с личното си време и пълноценно може да бъде отдален на семейството си след края на работния ден. Нещо, което трудно се случва в редица други професии. Проблематиката е много сходна, тази, която господин Келешев представи и в сферата на здравеопазването. И там всеки добър лекар се стреми да разкрие собствена частна клиника най-малко. Така че модела на финансиране е онова, което трябва да бъде променено, за да бъде променена и ситуацията, и то целесъобразно, така че нашата държава да има добра основа, да увеличава производството, да увеличава приходите оттам и приходите в държавния бюджет. Иначе, що се отнася до държавния прием, аз мисля, че всяка община би приела с готовност една роля на работника на терен, онзи, който ще проучи реалните нужди на бизнеса или ще способства нуждите на бизнеса да станат известни на Образователното министерство. Казвам това от името на община Габрово, като декларирам, че ние бихме поели така задача с пълното съзнание, че именно от качественото изпълнение зависи бъдещето не само на нашия град, а и на държавата. Сигурен съм, че и другите общини биха поели така една задача и предвид факта, че ние работим на място в градовете, за да създадем по-добри условия за живот, по-добри условия за инвестиции, по-добри условия за реализация на младите хора, смятам, че ще подходим към тази задача изключително отговорно. Благодаря ви. Говорейки за финансирането, господин Велев, идеята за ваучери за държавната поръчка, бихте ли я представили?
Да, с удоволствие. Всъщност парите следват студента, основната тема. Нашият отговор е да, но ако студент е в нужните специалности и да, ако студента се реализира в страната. Ще бъда малко по-конкретен и крайен, за да предизвикаме дискусия. Техническите специалности, очевидно, тяхното финансиране трябва да се увеличи за сметка на хуманитарните, които произвеждат много повече, отколкото са потребностите на обществото на страната. Също така за дефицитните технически специалности е правилно да бъдат, освен заделени повече средства за обучение, с което да се повиши качеството на обучение, да бъдат привлечени способни млади хора и чрез материални стимули, каквито могат да бъдат стипендиите. Това е, за да се промени финансирането, трябва да се надгради този принцип, парите следват студента. Стана дума и за отсъствието на достатъчен интерес към техническите специалности. Той трябва да бъде формиран от детска възраст, минавайки през средното образование по-нататък. Защото не само възнагражденията, а и те в много случаи не са и основната причина. IT сектора у нас е платен добре, бих казал по паритет на покупателна способност, по стандарт далеч над средноевропейското. Въпреки това няма достатъчно кандидати, въпреки това увеличението на план приема е с няколко десетки бройки, едва като има нужда от хиляди, а не няколко десетки ръст. Тоест, парите, разбира се, са много важно нещо, но добрите инженери са платени добре у нас. Те не дават отговор на въпроса защо няма достатъчно кандидати. И втората част на отговора, кога парите трябва да следва студента, е когато той се реализира на тези, които му плащат, зад тях, за нашите данъкоплатци, за нашата страна, когато той работи в страната или за български институции. Това може да бъде постигнато, даже като се материализира този принцип. Примерно, студентите могат да получават не пари в брой, а пари под формата на ценна книга, ваучер или под формата на кредит за обучение, които пари няма да върнат след това, ако се реализират в страната за определен период. И обратно, ще трябва да възстановят, ако напуснат страната, защото сега се получава странна ситуация, най-бедната страна в Европейския съюз спонсорира, субсидира богатия Запад с квалифицирани кадри, за които е платило българското общество. Очевидно, този разговор трябва да се води. Има огромна съпротива и по двете направления. По направлението ограничаване на хуманитарните специалности и финансирането им за сметка на техническите и по направлението обвързване на реализацията с финансирането. Има разбиране в ръководството на Министерство на образованието, но съпротивата е огромна, затова трябва и огромна подкрепа за едни такива реформи. Създадохме обществен съвет съвместно с министъра на образованието, в който участват всички представителни работодателски организации. Той ежемесечно започна своите заседания да провежда. Другата седмица има такова заседание. По предложение на Асоциацията на индустриални права в България в дневни ред ще се включи и тази тема за финансиране на висшето образование. Ние там ще изложим по-подробно тези наши виждания. И аз искам да благодаря на телевизия Европа за това, че дава трибуна за тази дискусия, защото тя е важна за обществото. Тези проблеми няма да узреят и да се решат веднага, но точно заради това трябва да започваме дискусията веднага. Професор Иванов, противоречи ли тази форма на протекционизъм да защитим нашите кадри, обвързвайки ги с ваучери или с безплатен кредит, ако той бъде изработен с съответния стаж след това в българската икономика, противоречи ли този принцип на основополагащия принцип на Европейския съюз за свободното движение на хора, стоки и капитали и как според вас би се посрещнал от бъдещите студенти, ако бъде възприет от политическото ръководство на Министерството?
Благодаря. Аз мисля, че не противоречи. Това нещо може да стане и свободно движение на хора и стоки също е възможно и след като човек завърши образованието. Но тук проблема е кой плаща за образованието. Образованието струва пари. Ако всеки тръгне с кредит и ако се реализира в България, окей, това е равнопоставено и за двете страни. Защото много пъти сме си мислили, ей, колко сме богати, да създаваме специалисти и ги подаряваме на Германия и на другите държави. И наистина, аз знам едно голямо количество от нашите завършили, които работят навънка. И те все са на добри позиции. И има и такива, които не са се реализирали, са се върнали. Но наистина, това нещо университетите няма да ги притесни и мисля, че е нормално. Всеки, който плаща, трябва да иска и да има ред в реализацията. В крайна сметка това е и справедливо, защото всички ние плащаме и е редно срещу парите, които като общество инвестираме в това образование, ние като общество да получим подготвени хора, които да работят и за тяхното, а и за общото благосъстояние. Прекъсваме за кратки новини и реклами и ще се видим след минути в ефира на телевизия Европа.